Минутите на Подлупа продължават на този хубав празник, песента на Майя Нешкова. Специален поздрав за всички, които празнуват днес. Гости в студиото са певицата Майя Нешкова и композитора Кирил Икономов, които са заедно на сцената и в живота вече 34 години. Каква е равносметката за това време? Предстои да разберем. Здравейте и добре дошли. Много се радвам, че сте мои гости точно на този хубав християнски празник и празник на българската армия. Ние ви благодарим, че напоканихте точно на този хубав ден да ви гостуваме. Свети Георгия, прекрасен празник. Така. Много именяци. Много именяци, да, да има живо и здраво името. И всички именяци да има честито, да са живи и здрави. Разбира се, на всички военнослужащи. Тази седмица обаче ви имате много юбилеи. От 1 май, празник, Майя Нешкова на 55. Нали мога да кажа? Могат, разбира се. Хубаво, че не ви личат годините. И така трябва да бъде. Сватбата, 27 години празнувате. Така и имен ден. И имен ден. Три в едно. Три в едно. Цели май месец го чувствам като май месец. Равносметката за това време каква е? Човек обикновено не си прави някаква генерална равносметка, но когато има някакъв личен празник, годишнина от сватбата, рожден ден, човек си прави, си казва какво успях да направя, какво не успях, какво ми се иска. Та вашата равносметка каква е? Моята лично е, че не съм постигнала всичко, което искам да постигна, че съм пълна с мечти, с планове и че се чувствам като на 25. Така че живота е красив. Хубав е живот. И да му се наслаждаваме. Да, определено. Трябва да помъдреме и да се радваме на всеки миг, защото това е истината. Живота тук и сега. Да, и тук наистина, и сега. Трябва да го хванем. Трябва да го хванем, трябва да го държи по-здраво и да не оставяме енергията и да се разпилява така и да изпускаме нивата. Кажете ми, 27 години, брак 34 години, 34 години сме заедно. И каква е за вас тези години, отлетях ли е и така? Защото знам, че сте имали много хубави и много проблеми сте имали, както всяко едно нормално семейство. Като всяко едно семейство, мога да ви прости, моите родители казаха, че къщата трябва да има комини, които да пушат. Къща без комин, значи, и къща и семейство без проблеми, но нашите проблеми не са били така. Те са били нормални. Битови, естествено, нормални, както всяко едно семейство. Равносметката за мен е, че си имам една прекрасна съпруга, 3-4 години, която се обичам. Две прекрасни, хубави дъщери. Че си имам две дъщери. Равносметката е, че сме заедно. Равносметката е, че сме създали много хубави песни, много хубави проекти. Равносметката е, че постоянно мислим за бъдеще, дано така, с Божия помощ да постигнем така и това, което сме намислили. Пред нас. Ние не смятаме, че сме хора от миналото, ние смятаме, че сме хора от бъдещето, така че твориме много здраво. Знам, че имате много нови проекти тази година, с Майя, които искате и турне да направите, в Москва знам за един концерт, но преди да ни разкажете ще говорим за равносметка. Равносметката е, че това, което беше преди 3-4 години, не е сега. Което означава. Да. Ето тук виждаме. Истината е, че в този ден, да, истината е, че... Виждаме Майя на колко години? Да. Ами, сигурно съм на 3. Истината е, че на Майя сега ще дадат един орден от световната македонска общност, че 34 години е търпял един македонец и добре го търпи един чистокръвен македонец. Нали, грижи са добре за мен и затова ще получи така една благодарност от цялата македонска общност, защото трудно се удържа. Такава буйна македонска кръв. Тя се знае как. Така ли, кажете ни вие? Абсолютно. Питат ме каква е рецептата толкова години. Да. Човек македонец, казах, че ще напиша книга, защото безплатно няма да си продам рецептите. Да, но наистина, 34 години заедно просто е страшно много време. Сигурно има някаква рецепта. Ами ние гледаме в една посока. Професията ни е една. Идеите, които носим в себе си, музикални, творчески, просто някак си това ни кара да дава ни сили да сме много повече заедно. Да сме някак си като едно цяло, въпреки че има една приказка, че две половинки, нали, гледат в една посока. Но при нас мисля, че това допълва нещата.
Аз когато имам някаква идея, тя ме вълнува, споделям, той пише. Въобще, мисля, че творческият процес също е много важен. А добре, как си издържи на сцената и в живота сте заедно? Ако някога не ви ли е пречило, че сте непрестанно заедно? Или е по-скоро помагал, когато и работите заедно и в живота сте заедно? Или когато се ражда някаква ваша нова песен, предполагам, че вкъщи се ражда, докато вечеряте, закусвате. Определено така е. Даже имаме, той понеже имаме записи, които прави нещо и вкъщи има нормални шумове, нали? Децата пуснали телевизор, нещо. Моля ви, затворете вратата, че не да пиша тук нещо. Мисълта ми е, че съвсем нормална обстановка. Ето ги тук виждаме близначките. Да, аз се разсейвам и се вълнувам, сълзи ми избиха вече на очите. Е, как няма да. Това е първата им снимка, като ги извадих от ковиозите. Знам, че колко, снимка. Ако сега дано да не греша, но мисля, че 18 години ги чакате. 18 години, да. Ето това е един проблем, с който сте се преборили прекрасно. 18 години сигурно ги чакахме. Е било невероятно усещането да ги прегърнете толкова дълго чакани деца. Естествено. Разкажете ни за този толкова съкровен момент за вас. Сигурно така ви напират сълзи в очите и това е нормално. Ами вижте, какво аз като мъж ще говоря. Нали? Май 18 години беше абсолютно сигурно, че ще имаме деца и направи всичко възможно да ги имаме. Цялата времено се изкара на кревата в болницата в майчин дом. В Тина Киркова. Цялата бременно се изкара на креват и Майя даваха докторите за пример, че тя имаше страшно много контракции. Какво правеше, тя си знаеше, но не мърдаше от кревата, докато не се появят. И децата се появиха не както беше, просто трябваше да се родят и тя преждевременно. В 8 месец се родиха. И всичко беше страшно. Знаем, че деца родени в 8 месец е страшно, много рисковано, дори страшно по-рисковано, отколкото критично беше всичко. В 7-я месец, казват лекарите. Да. Значи, те се родиха, извинявай, на началото на януари, аз малко преди Коледа получих вече така много сериозни контракции. Всъщност докторите ме подготвяха, че мога да грида по-рано. И специални лекарства му отваряха предварително дропчетата, нали? Стимулираха да... Да свият, мисля, че някакви инжекции. Да, не, аз бях постоянно на някаква автоматична система, тя ми тракаше на главата, но просто те очакваха, че може да се родят по-рано. Имаше някакви лекарства, които по-експедитивно така се отварят белите дробове, защото това е проблема в 8 месеца затворени белите дробове, нали? Това е риска. И така. А като ги гушнахте, когато ги взехте в ръце толкова дълго чакани рожби, ми не можахме веднага да ги гушнем. Да, когато ги извадих от куриозите. Просто едната беше едната трябваше да е момче, другото момиче. И аз си бях на раждането. Когато излезе весело... Значи ви бяха казали, че едното е момче, едното другото момче. Момиче, така ли? И аз до последния момент знам, че да. И Табакова вади весела. Айде, момиченцето се пръкна. Аз сега момчето. Аз тичам с да видя какво се случва с весела, да не ми объркат нещо, да не гледам по чешмата там. Оттам тичам обратно, невероятни емоции. Нали? Мият детето оттам, айде сега момчето, опа, още едно момиченце. Това е било невероятно. Да ме е живо и здраво и поща купона. Да, болницата беше цялата в червено шампанско, после правиха ремонт. Целият Благоев брат тогава 2-3 дена яди и пи. Така, как да ви кажа, беше голям празник. Аз тук мога да кажа, че получихме много. Първия букет, който получихме голям, беше, Бог да го прости, батито. Бяхме много близки приятели. Той беше в 6 часа сутринта. Часове след раждането. Беше празник за всички. Беше, защото... Разбира се, толкова беше президента толкова Желев, дълги. Президента Желев рано изпрати и той един огромен букет в болницата. Имаше от Америка, от цяла България. Просто много позитивни неща се случваха. Невероятно. Една толкова обичана певица, толкова обичани музиканти, е нормално. Не знам, някак си има една искреност при нас, запазена такава от нас към хората и от тях към нас. Има я, аз я усещам различна. И в този момент, в който родих децата и месеците след това, просто беше насочен някакъв поток положителна енергия. Да. Което се усеща. Няма да забравя тогава и генерал Томиров, жив и здрав, много близък приятел, целият генерален щаб тогава реагираха с целият генералитет, със съпругите си.
Дойдаха, посетиха. Да, Майята на крака ми дойдоха. Чудо беше просто. Беше, радостта беше наистина, защото... Била е споделена. Майя го казва първо. Ние така сме директни. Никой не сме при нас. Тая дума дистанция не е съществувала. Нали? Не искам да коментирам колеги, нали? Но при нас тая дума, ние сме били на всякакви нива. Нали? Ние никога не сме съчувствали нещо по-различно от, от нашата публика. Земни сме, да. Ние сме земни, винаги сме били да сме, винаги сме били искрени и затова може би и така позитивно беше всичко. И до този момент се радваме така на народна любов. Решихме на народна любов и това е вярно. Наистина имате толкова безспорни хитове, които се пускат на всички празници. Ние си ги слушаме с удоволствие. Сега решихме да опитаме един от вашите близки семейни приятели. Няколко думи за вас. Вижте кой е той. Помните ли как се роди приятелството ви с Майя Нешко? Ами то е много отдавнашно. Аз винаги съм изпитвала страхотна симпатия към нея, защото за мен Майя, освен че е една прекрасна певица, е един много стойностен човек. Вече много рядко взеха да се срещат такива. Много почтен, много отдаден на семейството си. Даже скоро четох едно нейно интервю. Тя каза, какво да правя по жълтите страници, след като няма нищо интересно при мен. Един мъж, нямам любовник и така нататък. Но това наистина е достойно за възхищение, защото тя има прекрасен съпруг до себе си, който е изключително талантлив композитор. И двамата са прекрасен тандем. Това е много хубаво. Една певица голяма и един добър композитор. Това наистина е нещо много хубаво. И те правят и много хубави неща заедно. През годините, в ранните години на така наречения наш псевдодемократизъм, те имаха много трудни моменти, но заедно ги преживяха. Всичко, дай Боже, лошо да е зад гърба им. Аз просто искам да й пожелая да бъде все такава, да не се променя, да бъде все така отдадена на песента и на семейството си, защото мисля, че това са двете най-важни неща в живота й, както и на всички нас, разбира се. Майче, бъди жива и здрава, много те обичам и с удоволствие ще чуя нещо, което ще изпееш сега. Благодаря ти, мила. Надяхме. Благодаря, да, развълнуваме. Българска актриса, прекрасна. Радева. Прекрасна. Това е нашата искра. Аз си казвам нашата Еси, да. Бъди жива и здрава, благодаря за прекрасните думи. Прекрасен приятел. Вярно ли, че някъде сте се шегували? Не вземем да се разведем, за да стане по-интересно. Просто да създадем една вина. Да, защото... Ако се разведем с един час, трябва да викаме попа с женем отново. Така че пак няма да е интересно. Поетапили сме се, да. Поетапили сме се. Шегували сме се. Вие сте служедени, мисля, че на някаква поляна. Да, в едно крайпътно заведение. До Бобов дол. Просто наши приятели го държаха. Ма те май не са знали гостите, че си... Гостите не знаеха. Не знаеха гостите. Тогава просто така беше. И просто трябваше да бяхме прекалено популярни. Нямаше кой да... Не беше възможно да правим сватба. Ние сме нестандартни. Дай да си го кажа. И просто подведахме наши приятели, че ги каним всички на гости. На рождение. Това имаше едно хитово заведение до Дупница. Бенека му викаха. И там до него има едно село Баланово. Да, прекрасна служба. Прекрасна служба направиха. Организирали. Това беше там. Имаше ли бяла рокля? Ами аз бях с една кремава рокля. Така, понеже родителите ни знаеха, естествено. И държаха Бог да на традициите. Кърва ми искаше да спази ритуалите, нали, да ми купи рокля. Понеже ние за 2-3 дни организирахме всичко и те бяха недоволни, че не могат да си поканат гости за толкова малко време. Нали, те толкова време чакаха тая сватба, че искаха да има време и Киро казва ми да отложиме тогава. Не, не, не. И всъщност отидахме в първия магазин и една приятна кремова рокля беше. Иначе след но не дълга, просто нормално. Сложих след... едно цвете в косите. Значи сватбата беше там, а пък венчавката не беше в град Пазарджик. Да, няколко години след да. Това. Но ние мисля, че видяхме снимки. Да, възможно. Да, дядо Натанел имаше владици от Гърция. Колко? Двама-трима владици. Трима владици ни венчаха. Прекрасно. Ние прекусихме България в едно лудотурнение, така си живеехме, преди да се родят децата. От другия край на България прелетяхме, за да стигнем. Това разстоянието не са били нищо за вас, явно. На следващия ден пък ние кумувахме там на
едно наше прекрасно момче си, Стефчо Каладжиев. Да. Сега обаче имаме, ще ви прекъсна за момент, понеже някой чака на телефона и то от поне няколко минути не се преснява да не се разпадне връзката, така че искам да познаете кой е той, нямаме право да казваме. Добре. Здравейте, чуваме ли се добре? Да, идеално. Много ви благодаря, че се включвате в нашия ефир. Добър вечер на Майя и на Кирчо. Понеже не бях в България да изчисля рождения ден преди няколко дена, на 1 май, разбира се. Майче, желая ти много здраве, много щастие, много любов, да обичаш Кирчо, дечицата, много хубави песни още да пише мъжете за теб. Може и за мен, разбира се. Няма да можеш да познай, защото не учи. Мустафа, познахте! Живи, здраво, благодаря ти! Искам няколко думи да кажа за майчето. Това е едно от най-популярните наши певици, най-добрите певици, както и най-хубавия композитор, който може да ражда наша страна, моят приятел Кирчо. Желаем от сърце много здраве, много щастие. Какво да ви кажа? Това са едни изключителни добри хора, които са готови на помощ при всяко една нужда, когато човек изпадне. И те знаят много добре, че аз много държа на тях и много ги обичам. Не сме се виждали на позек, защото имах ангажименти насам натам. Нашия ефир добър повод да се видите и да си определите среща. Да, разбира се, разбира се, как няма обязателно. Нямам какво, просто толкова суперлативи, защото майчето много добре е познавам, както и Кирчо, от години, от преди 30 години, навярно, може би и повече. Трябваше да бъдете заедно с тях на концерти, когато те правиха концерти с цялата страна, по села, по градове, по стадиони, да видите любовта на хората към Майя Нешкова и към Кирчо, разбира се, защото тя пее само негови песни. Те бяха страшно много обичани и страшно популярни хора. Разбира се, и до ден днешен така, но тогава ситуацията беше съвсем друга. Бяхме, нали, по-млади, по-актуални. Аз им желая много крепко здраве, Кирчо да напише най-хубавите си песни те първа и отново да бъдат на върха, както сме били. Много ви благодаря за това участие. Живи здрав, Мустафа, обичаме те, братко. Мустафата, Мустафата е един от... Нали, аз мога е така смело да кажа и отговорно да кажа, това е един от нашите най-големи гласове. Просто дядо Господ на него му е сложил тука и на тези години Мустафата не се дава, ходи по чужбина, пей наляво надясно. Жалко, че България, конюнктурата в България е такава, че нали, той е един хъмпърдинг за България. Той е просто един невероятен глас. Нали, Мустафа, нов дует. Освен, обещайте им. А те са тали, те с Майя имат прекрасен дует. Аз това казвам нов. Нов Мустафа, да. Искам братко да ти кажа, че те първо ще пише и за Майя, те първо ще пише още и за тебе, защото в тебе има страшно много хляб още. Да си жив и здрав. Благодаря ти, че сте приятели. Това, между другото, е първия изпълнител, който дойде да ни гостува в оркестър Благоевград, с който сме пътували. Понеже иска да ви каза, с удоволствие ще чуя нещо, което ще изпееш. Така нещо ново тези дни, което сте направили, нещо така да ни затънаникате. Защото сме към края на нашето предаване. Естествено, ако, понеже знам, че вие певиците си имате определено време, в което пеете, разпявате се, така, ако не е голямо предизвикателство. Не, по-скоро интересно ще е той да запее нещо, защото вече мене ме чувате да пее, той пее прекрасно. Така ли е? Да. Работим по сериозни проекти. Направихме така миналата година много огромни усилия, фърлихме в концерта, който прави Майя със Софийската филхармония, с хор Светослав Обретенов, с рок група. Та, което в момента видяхме в началото на предаването. Не, това не е този концерт. Аз чух на фона на Обичам те на песента, там е с... Нали, това е един изключително голям наш мащабен проект. И сега така не бързаме за никъде. Сега сме пред едно национално турне Майя с отново публика, трябва да навиди на тези години в една зрялост, в една така отговорност към публиката. Мащабност. Готвим така. И вече от това, след това национално турне, имаме сериозни покани в европейски столици, извън океана, както и в братска Русия. Така че... И най-вече здраво да принадлежим, че здраво работим по тези неща. Да го допълня всъщност, че искаме в максимален вариант да покажем нашето изкуство. Присъствието на филхармонията дава тази свобода.
Просто друго е усещането. Друго е усещането. А е другия пиедестал, на който издигаш музиката. И нашата публика, мисля, че има нужда. Това е следващото стъпало, с което и подаваме ръка. Много ви благодаря. Очакваме от вас. Два мюзикъла сериозно да се поставят вече. Една, преговаряме за една опера моя да се постави. Има проекти, тежки проекти. Много тежки поводи за гостуване, само да сме живи и здрави. Да се... Това ви го желава от сърце. Да. Благодаря ви за това участие. Благодаря и аз. Благодаря ви и на вас, уважаеми зрители, че бяхте с нас.